Здравейте, любители на модата! Време е за поредната вдъхновяваща история в ефира на Code Fashion TV. Днес ще си говорим за краля на абсурда, шока и скандала. Жан-Пол Готие. Един самороден талант, който няма художествено или свързано с модата образование, но който умее да естетизира и упоетизира парадокса по уникален начин. Лошото момче на френската мода, както го наричат в гилдията, направи в годините истинска революция. Той вкара в откутюр колекциите уличния стил. Облече мъжете в поли, накара ни нас, жените, да изкараме бельото си на показ, направи популярна моряшката фланелка и беше първият, който разчиташе на неконвенциални, нестандартни модели за своите спектакли. Всъщност, в цялата си дълга кариера той разби много клишета и успя да направи емблематични парчета, които вдъхновяват дизайнерите и нас, феновете на модата и до днес. В края на своята 50-годишна кариера, миналият януари, той се поклони пред публика за последен път. Дали ще видим отново негови драматични спектакли, само бъдещето ще покаже. Но за да оценим неговия принос в модата, трябва да се върнем към историята и началото. Жан-Пол Готие е роден на 24 април 1952 година в предградие на Париж, в семейство на счетоводител и касиерка. Израства в дома на баба си, за да избегне влиянието на родителите си, които искат той да стане учител. Докато другите деца играят на улицата, Жан-Пол рисува скици. Когато едва 6 годишен, прави първите си дизайнерски опити, като ушива корсет за плюшеното си мече Нана. На 13 години прави колекция с дрехи за баба си. На 18 годишна възраст Готие вече е твърдо решен, че иска да се изразява с помощта на изкуството, което го подтиква да изпрати няколко свои скици на Пиер Карден. Френският моден дизайнер е толкова впечатлен, че предлага на безкрайно талантливия Жан-Пол позицията на свой асистент. Готие работи с него повече от година. След това се премества в модна гъща Жан Пату, а по-късно и в Анджело Тарлаци. Натрупал повече опит, той се връща при Пиер Карден и заедно започват да разработват колекции на марката за американския пазар. През 76-та година, с подкрепата на училищните си приятели Франсис Менуш и Доналд Потър, младият дизайнер решава да открие собствена компания. Франсис е назначен за директор на модната къща. Но най-важното е, че той се превръща в най-голямата и единствена любов на Готие. Когато Менуш умира от спин в началото на 90-те, дизайнерът едва се възстановява от шока. Независимо от трудното начало на марката, създадена от младите ентусиасти, славата не закъснява. След представянето на колекция Пролет-лято 80-та, наречена Джеймс Бонд, която включва мини-пули и кожени шорти, носени от мъжки модели, Жан-Пол Готие, който тогава е само на 27, става световно известен и се здобива с прякора «Лошото дете на френската мода». Заради способността си да шокира публиката с нестандартните си и смели идеи. През 80-те години Жан-Пол Готие продължава да създава колекции за хулигани, всяка от които се превръща в истинска сензация и повод за безкрайни дискусии. Готие е един от първите, които се осмеляват да изтрият границата между мъжкия и дамския гардероб, обличайки мъжете в жилетки и пули, ниско разкроени рокли и сака с отворен гръб. И ако мъжете са с пули, то жените на Готие са винаги силни и властни. С течение на времето в колекциите му се появява темата за будуара, която той не спира да развива от различни ъгли. Позовавайки се на десетките си спомени и гардероба на баба си, той започва да създава корсетни рокли, като се осмелява да ги добави към ежедневния гардероб на жената. През 84-та той показва своя прочут коносовиден сутиен, който става емблематичен благодарение на Мадона. Няколко години по-късно, когато тя се появява триумфално на турнето си Blonde Ambition в розова вариация с коносовидни чаши и предизвиква истински взрив. На Готие дължим и емблематичната моряшка фланелка. Тя се появява в първата колекция на дизайнера през 73-та, но става популярна едва 10 години по-късно, след шоуто от 83-та, вдъхновено от образа на моряк от филма Керел. Мнозина дизайнери в своите колекции интерпретират това рая преди него, но Готие издига простия принт до абсолют със своите култови раирани блузи и пули, които се превръщат в негова запазена марка. Всъщност, именно през 80-те Жан-Пол налага своя фирмен стил. Най-различни вариации на тема бельо, къси топове, разкриващи татуирана плът, дантела, купринени шлифари, наподобяващи повече на пенюари, прилепнали по тялото рокли, якета, фланелки, пуловери и барети.
Той се превръща в ключова фигура на модата в това десетилетие. Той е един от първите, които започват да естетизират траша и първият, който започва смело да комбинира трудно свързващи се в едно неща. Късо с дълго, красиво с безобразно. Именно това, което ще се превърне в основна тенденция в следващите десетилетия. През 90-те години Готие започва да се интересува от етническата тема, създавайки поредица от колекции, които вече пряко влияят на масовата мода. А също така представя и първата си колекция висша мода. Андрогинна кройка, деним, стегнати корсети, крепгащи лизони, украсени с екзотични пара за разкош. Целият този капризен шик не оставя публиката безразлична. Неговата любовна афера с масовата култура е една от най-ранните и най-впечатляващи. Той отлично разбира силата и мощта й и винаги се чувства много на място и естествено в материалния си флирт. Готие прави не само костюмите на Мадона, той създава скандалната визия на Мерлин Менсън, работи с Милен Фармър, прави костюмите за турнето на Кайли Миноук. Той оставя своята следа и в киното. Именно Жан Пол създаде запомнящите се герои във филмите «Петия елемент» на Люк Бесон, «Кика» на Алмодовар и много други. Разбира се, най-красивите бутилки за Кока-Кола, създавани някога, също са дело на Готие. Жан Пол Готие е един от първите, които си сътрудничи с известни марки и компании. От Кока-Кола и Avian до Wolford, Levis и Hermes. На последното си шоу през 2020 година Готие загатна, че няма да спре да работи. Каквото и да реши да прави, сигурна съм, че ще изненада света отново с симпатичния си луд характер и провокативни идеи. Няма обаче да изненада гостенката ми днес в студиото, защото тя добре познава този новаторски, експериментаторски дух и заряд, защото самата тя ги притежава. И провокацията никак не е чужда. Много добре знае, че остро творческо шило дълго време в торба не седи. За мен е изключително удоволствие да кажа добре дошла в студиото ни на винаги провокиращата, винаги провокативна, революционно настроена доцент Мариела Гемишева. Добре дошла! Много благодаря, за мен удоволствие. Авангардист, визуален артист, експериментатор, новатор, перформър. Много етикети са ви давали през годините. Къде, в кои определения се намирате най-добре? Може би единствено журналистите са забравили да кажат по аналогия с Жан Пол Готие лошото момиче на модата. Вие къде се намирате обаче най-добре? Не, журналистите не са го забравили, просто, т.е. може би са го забравили, защото имаше едно време в края на 90-те, където ме определяха и по този начин, за което съм изключително благодарна по проста причина, че на мене изключително много ми допада. Много благодаря, че съм тук да говоря за Готие, естествено и през моята работа. Основно аз съм професионален моден дизайнер. Преди около 10 години реших, че мога да използвам модата като материал в мои следващи провокативни занимания, в смисъл изключително и само в арт пространството, където там модата е изключително и само средство. Но като моден дизайнер с огромно удоволствие бих могла да споделя особено тук, че някъде в края на 80-те, когато, разбира се, аз завършвах едно от художествените си образования и съвсем сериозно бях решила да занимавам с облекло, т.е. с моден дизайн, изключително много внимание обърнах на това, което прави Готие. Един основен провокатор за моите първи, както и досегашни мои неща, по проста причина, че това е една огромна фигура в историята на модата по принцип. И основно за това, че когато той се появява 70-те, края на 70-те, в едно изключително интересно и цветно време, където лошия вкус е добър вкус, той the best taste is a bad taste. Mm-hmm. Нещо, което е много важно за следващите събития в мода, в естетика и в начин на мислене и особено в лайфстайл, разбира се. Защото това е един огромен креатив, имам предвид, разбира се, точно Готие в момента, който успява да извади кича като нова естетическа категория. Тоест, тук говорим при него за естетическа експлоатация на кича. И от тук нататък вече кича влиза в една нова естетическа категория и може да говорим за огромна разлика между кич и безкусица. По проста причина, че времето, в което той се изгражда като такъв сериозен дизайнер,
е много по-важно да бъдеш оригинален, да бъдеш различен, а не толкова стилен, по проста причина, че така наречения вече установен стил, за такъв тип хора, като и емоция и креатив, като Жан-Пол Готье, някак си стила не стига. Новатори, е експериментатори, скучен е, да. Остава някъде... При стила е твърде, така наречения установен стил, е твърде скучен. Затова той намира нови средства, като основното средство е кич, който тук не мога да не... да избегна и Вивиан Уестуд от това време, защото ой, с нея са ви Лондон, Лондон и Париж в едно време на края на 70-те, вследствие на 80-те, носи едни нови понятия за отношението на обличане и отношението на такъв тип провокатори към света, който в интерес на истината по това време се намира в един много сериозен комфорт. Вие казахте, че за да бъдеш видян и запомнен, трябва да бъдеш различен. Важно ли да бъдеш и мечтател? Като абсолютно. Абсолютно. Мечтател в смисъл хората да се чувстват като себе си. Защото това са времена, където така наречените джендър взаимоотношения и ситуации между половете са в едни твърде рискови смисли. И аз с изключително уважение се отнасям към работата на Готие, когато той наистина изключително смело и демонстративно започва да смесва половете в смисъл такъв, че наистина е много по-важно да бъдем личности, отколкото от какъв пол сме, особено във времето, в което той се развива и прави най-силните си присъствия. И да изберем какво да носим, независимо от пола. Абсолютно. Да сме свободни в това. Той го прави във всичките си възможни... колекции и така интервюта, в които той наистина се държи твърде смело за времето си, както разбира се и до сега. Провокатор е той, провокатор сте и вие обаче. Коя е неговата, нека да разделя въпроса на две части, коя е неговата провокация, отправена към публиката, която най-много ви харесва на вас? Преди години, когато аз започнах професионално да се занимавам с облекло, имам предвид вече, имах клиентела, което означава, че нали, наистина съвсем сме в професията, която е изключително интересна, сложна и една от тежките професии трудна. В интерес на истината. Да. Това, което той направи преди години с бельото, нещо, което аз ужасно уважавам, добро качествено бельо и много се възхищавам от този така наречени underwear, т.е. под дрехата какво има, защото това, което го има под дрехата, дава самочувствие първо на тялото, след което на цялостната визия, която се завършва с така наречения вече аутфит и съответна стилистика. Той буквално ни провокира да го изкараме на показ. Абсолютно. Имах огромно удоволствие 2013 година да попадна в една негова ретроспективна изложба в Бруклин музеум в Нью-Йорк, където наистина той, ровейки се в гардероба на баба си, както по принцип той говори, вади невероятно интересно и трудно изработено дамско облекло в смисъл на корсети и цялото формообразуване на това бельо, което е много важно, разбира се, и до сега. И съответните му интерпретации. Аз, разбира се, реших в един момент, тук може да покажа камерата, реших бельото да го извадя не само на показ, но да бъде и в метал. Всъщност, вие имате и вие се заигравате с бельото и по това си приличате с Готие, заради това ви и поканих. Една от вашите изложби се казва «Моят любим будуар». Да, това е една от последните ми теми, с които аз работя дълго време. Като резултат с огромно удоволствие мога да ви покажа моят концептуален парфюм. Разбира се, това ще го усети това само... Това е, може би, вашата любима провокация, която сте отправили към публиката. Всъщност, започвате, даже първото ви ревю е провокативно, с неконвенциални мъжки ризи, залата облепена с Financial Times, за да покажете, че и модата е бизнес. След това пък качвате булки на покрива, пък след това вкарвате розово масло в автоматично оръжие или в булетите за автоматичното оръжие. Това е патрон на автомат да. Калашников, АК-47. Аз така с удоволствие споменавам, че съм от родом от град Казанлък, където съм завършила първото си художествено образование. Обикновено ги слагат мускалчета. Като това е оригинален патрон на автомат Калашников, но пълен с чисто розово масло. Това се казва провокация. Разбира се, това не е конвенционален парфюм, това е концептуален парфюм, тъй като розовото масло е доста тежко, но попадайки в един такъв патрон, смесвайки се с взривното вещество,
дава един съвършено различен аромат. Тук идеята обаче, моята идея, която е мечтателна идея, това е мечтата ми, ако мога и в следващи ситуации да мога да унищожавам насилието чрез красота, ако това изобщо е възможно в някакъв момент да постигнем. По проста причина, че тук унищожавам... Ти казва, че красотата ще спаси света. Ето! Не, в случай унищожавам по този начин, чисто метафорично, така нареченото, толкова сериозно присъствие на насилието в съвременно време, в времето, в което живеем. А това е билето от метал. Нека да покажем на камерата също. Отново провокация от ваша страна. Да, това е бельо в метал. Това е една цяла колекция, като тук в този мой каталог съответно отварям страница на точно на това мое, на тази моя колекция, която наистина е така много сериозно провокирана от Готие. Просто реших да не повтарям неговия... Общ фетиш към бельото имате. Разбира се, просто той извади бельото навън, наяве, докато аз го превръщам в абсолютно функционален броня на жената. Аксесуар, който играе роля на броня, за което съм много благодарна. Твоето определение, разбира се. Съвсем наскоро направи още една провокация към нас, феновете на модата. В година на пандемия направи интересен спектакъл, перформанс. Разкажи ни за него. Това се случи малко преди съответно затваряне или така наречения локдаун, където аз поканих, т.е. това аз го превърнах в една акция на Национално художество на академия, тъй като нашата специалност мода в Национално художество на академия ставаше на 20 години. И аз поканих 20 наши бивши студенти, които наистина изключително сериозно и много професионално се развиват. И то наистина в сферата на модата, и то в много сериозен международен смисъл. Няма да обяснявам всички имена, защото няма как да ги изредя всички, но в този смисъл, тъй като тази специалност стана на 20 години, което в интерес на истината за Национална художествена академия се превърна в една абсолютна привилегия. Ние сме, имам предвид, специалността се развива много добре, както и Национална художествена академия, разбира се, като един... Имате и нова сграда. Да, разбира се, че има нова сграда, като... Не, разбира се, имаме нова сграда, която също е много сериозно постижение, но това е каталога за на 20 години специално с мода, като аз тук така евентуално малко ми е трудно да покажа всичко, но това е специално за тебе от Благодаря. Нашата специалност и от цялата катедра. Оценявам. Мода. История на модата в академията. В Националната художествена академия. С сериозно твое присъствие вътре, сериозни твои провокации всички вътре. Всички преподаватели с сериозно Добре. Присъствие, както и нашите възпитаници, естествено Благодаря. Всичките ми колеги, с една много интересна подбрана есенция и ние сме много доволни, че успяхме и това да направим точно преди така нареченото вече съвременно специално положение, което аз го намирам като специално, а не като отрицателно. Как се справяте в тези интересни времена? Ами, за нас времената винаги са интересни. В случая станаха по-интересни, отколкото е необходимо. Справяме се, защото възможностите на интернет комуникацията, която вече съществува, дава едни други възможности, които, разбира се, са малко така обрани от към чисто човешки взаимоотношения, но пък има следващи, които дават възможност за една по-интересна интровертност и за по-интересна провокация от така нареченото сюрреално съществуване в момента. Надявам се това да не се превърне в традиция. Тоест имате... Но за времето, което съществуваме сега, специално за мода и специално за изкуство, мисля, че времето е много благодарно. Просто причина, че имате време за експерименти. Да работиме на спокойствие. Да, имате време за експерименти. Да. Готие експериментира и с костюми за кино. И тук си приличате. Ако той прави костюми за Алмодовър, вие пък правите костюми за опера, за Штраус. Как се правят Саломе, подобни облекла? Да, Саломе. Саломе по Оскар Уайлд. Тук в това се случи преди време. Не е необходимо да обяснявам кога. Бях поканена в един международен проект и благодарение на майстор Карталов, така поех
ситуацията по отношение на, т.е. по костюмографията. Като с съответните партньори от Австрия и Швейцария, режисьор беше една млада режисьорка от Германия, сценографите бяха швейцарци, продуцентите бяха австрийци, изобщо немско говорящата схема попадна в национална опера тук в София и след някакви разсъждения, не бяха особено дълги, защото всички бяхме много сериозни професионалисти, съвсем подходът беше много прост. Една модна колекция да се качи на сцена в смисъл и концепция на Саломе, за което съм изключително благодарна на този проект, като не мога да не спомена младите ми колеги и мои студенти по това време, които вкарах в този проект, Елена Кесич и Боян Петрушевски, защото някои от техните колекции и детайли от колекциите им, дипломите им, влязоха на съответния подиум. Изключителна провокация, защото наистина последните години, разбира се, отношението към съвременна сценография, особено в опера, която е доста консервативен жанр, влиза трудно. Но когато успея, когато има енергия и идея да влизат нови и съвсем съвремени неща на такъв тип сцени, се получава нещо... Страхотна невероятно енергия. Удоволствие. Невероятно удоволствие, защото провокацията става още по-силна. В една консервативна среда влизаш с нещо съвсем новаторско, което дава пък една следваща енергия и представлението се получи великолепно. Пожелавам ви още много такива представления. Благодаря. Да имате възможността да направите. Вие сте преподавател в академията. Интересно ми е как, с кои три думи бихте описали Жан-Пол Готье на своите студенти? Ами, аз първо, когато говоря за него, обяснявам, че трябва много сериозно да внимават какво говоря в момента. Защото начинът ми на представяне на Готие пред младите и бъдещи наши колеги е това. Те да разберат разликата между безкусица и кич. И ако може да разбереме, да употребяваме кича като в една естетическа провокация, която е много сложно, това не се случва за 15 минути, това се случва в един процес. Съответно, те имат и задача след това как нещо, което според тях и въобще според обществото е безвкусно, нека да го приемаме като кич, в същото време и като материал за провокация. Не спирайте да ни провокирате и да мечтаете, защото ние харесваме резултата на вашите провокации. За Жан-Пол Готье модата беше забавление, така че не спирайте да се забавлявате. И не забравяйте, че най-добрите модни забавления можете да намерите в ефира на Code Fashion TV. До скоро!